Тук направо сме в Enable Mode, цъкаме Configure T. Така, интерфейс, избираме си интерфейс. FA00 се намира в мрежата на R1. Така, записваме IP адреса. Записваме маската. И го upваме този порт. Опа. Това става като бъркате някоя команда, нали? Invalid input detected, еди къде си. Даже ви подсказва тук с това чудо, с тази чертичка. Така, това го направихме и сега ще направим другия интерфейс. За да направим другия интерфейс, трябва да се прехвърлим към него. Единият вариант е да напишем директно така, другия интерфейс. Опа. 0.1. Другия вариант е да направим по-дългата процедура, да се върнем обратно в конфиг и да напишем интерфейс FA 0.1. То веднага ще ни вкара там и по двата начина, така че няма никакви проблеми. Както съответно първият начин е доста по-бърз, нали? Избягваме още един ред с допълнителни неща. Тук вече влизаме в една друга мрежа, която е 172.16.134. Точка 3 е хостовски адрес на този интерфейс на R3 рутерчето и маската продължава да бъде същата. Нали? Тя може да се промени малко, но тя си има определени стойности. Ние не можем да си пишеме каквато си искаме маска. Опа, тук забравих да напиша IP адрес. Вижте колко съм умен. Така правиме. No should exit. Другия вариант вместо 2 екзита, опа, тук малко закъсняхме с това, то ни го показва в последствие. Вместо 2 екзита, Ctrl-Z или End. Нали, връща ни директно в User Mode по принцип. В този случай ни връща в Enable Mode, защото тук привилегията е 15. Level 15. И сега тук пак копираме Run Start. Нали, това да се запази. Следващия път, като го отвориме, да го има демек. Защото иначе в реални условия няма да го има. И като изгради тази конфигурация, ние сме приключили фактически с настройката на този рутер. Сега ще ви покажа после как може да си ги свириме, какво сме направили. Сега аз няма го чакам повече, добре, приключи. Сега тук ще ви покажа една друга вратка, как може да си го настроиме. Влизаме в конфигурационен мод и сега понеже съм мързелив и ще копирам за R4 тия неща тук от този ноутпад, съм си ги приготвил. Копи. На путито с дясното копче, като му ударите, ви набива paste. Нали? Иначе не става с Ctrl-V, не става ето тук от Edit Pass, няма такова. И сега тук трябва да изчакаме докато ниъпне двата интерфейса. Опа, готово. Сега връщаме примерно с Ctrl-Z, както казах. Copy, Run, Start. Окей. Enter. И то си гради. И аз сега ще го изграда и това набързо, защото няма никакво време. Оп, не ти. Скри се де. Ай ти. Така. Ctrl-V. Не Ctrl-V, ми дясна мишката. Enter. Чакаме и този интерфейс да сеъпне. Окей. End. Третия вариант. Copy, Run, Start. Значи по принцип има една друга команда, дето тук спира да ви ги прекъсва. Тя е написана дефолтно. Така. И сега ще ви покажа как да си свериме интерфейсите, какво сме направили с още две командички. Show IP interfaces brief. Така. Опа. Brief, не видим какво става. Опа, значи това е IP адреса, името на интерфейса, OKS, метод manual, статуса, протокола. този интерфейс е OK. Другия вариант е Show IP interface S ли беше, името на интерфейса FA00. И тук почва да ни плюе са. Ето адрес, маската, бродкаста и така нататък. Що е този бродкаст, само то си знае. И това е. По общи линии сме готови с нашата конфигурация. Сега нека генерираме малко трафик. Как става това генериране на трафик? И сега ще пингнем от R1, ще пингнем R2.
IP-то му беше това. Dot 3. Четири от 5 попадения, ICMP ехота. И сега за да проследиме, тук цъкваме Start Capture. R1 F0 интерфейса, нали, може да си изберем или другия интерфейс на R3 рутера F00. И сега тук като сме го стартнали този Capture, даваме дясно копче Start Wireshark. То мисли твърде дълго. Колко минути станах? 20. Не мога падна на 5 минути и това си е. Много ще пази изискванията. Така. Да пробваме пак. То си е отворено. Така, това е минуса на путито, че може да отвори 5 конзола за едно и също нещо. Другите, значи като дадем нагоре, ето това е нашото ICMP Echo Request в Wireshark-чето. Wireshark се е синхронизирал с GNS-а и тук започва да ни показва какъв е фрейма, Layer 2-то и Layer 3-то, т.е. че Layer 4 няма, защото ICMP-то рънва на Layer 3. Това е. Благодаря ви много за вниманието, надявам се, че бяхме поне малко полезни.